Добре. Как сте? Да. Този сертификат потвърждава високото качество на предоставените услуги от болницата и пълното им съответствие с изискванията на международния стандарт ISO 9001-2008. Сертификатът е издаден в резултат на одит, проведен през месец февруари тази година от екип от компетентни аудитори, включително и експерти от здравеопазването. Резултатът от одита е потвърждане на пълното съответствие на предоставените услуги от болницата и изискванията на съответният стандарт. Като цяло използвам случая да пожелая успех на целия екип на болницата, да запази нивото на високо предоставените услуги и съм убеден и вярвам, че това е едно от малкото признания за тяхната работа. От тук нататък съм сигурен, че ще вълът по-нататъчни признания и сертификати за високо предоставените услуги от болницата. Радвам се, че сме в Бургас, радвам се, че тая услуга я предоставяме в Бургас. Не сме сбъркали, че тая болница е направена в Бургас. Бургазии заслужават и от тук нататък очаквайте от нас само по-добро и по-добро и по-добро и по-добро качество. Това е само началото. Създадохме един екип, който покри изискванията, за да може да получи сертификата. Освен признание, това е една добра база. База за работа в момента, за работа на високо ниво и качество. Това е сертификат за нашето качество на нашата услуга, но то ни дава възможност и да подобриме организацията на работа, от което пък зависи качествената услуга. Ние точно това сме го оценили и затова с удоволствие искам да връча сертификата. Добре. Те ще пустият. Добре, ние не бързаме. Здраве, доктор. Много здраве винаги. Здраве. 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 Бъдещи по-големи успехи. Да, продължаваме борбата. Здраве. Живи и здраве! Много, много здраве. Продължаваме